не са други избори. Без Парая, без Комет СР, без LG-тата двете и без Sentinel Classic в никакъв случай. Отзад самолетите ли? Този самолетите ли? Не. Има толкова много други автомобили, които могат да се изберат. Стърлинг. Прекрасен автомобил. Между другото, Стърлинг е много интересен. Както е. Както е. Както Джестер. Джестер, да. Джестер на Сако. Фелцер. Не, пък съм много близо. Бързо, като си избрах това човек. Не, потвърждавайте ли? Защо без Sentinel Classic? Защо? Не знам. Добре, това съм извън. Вау, какво? Това защо така, никой да не тръгва. Така. Никой да не тръгва. Точно това искам да видя, защото имаше... Стойте, това го записвам, за да го изпратя на Глен. Фак! Верно ли бе? Я се разпълнете там и елате тук. Някой потегли, кой потегли? Не, никой не е потеглил, спокойно. Всички са... Върнете се всички. Има някой на първия чекпоинт. Нищо. Върнете се всички. Върнете се всички, е тук на тая линия застанете. Това е голямата, ей, назад. Всички още. Назад, на голямата линия. Гумите преди нея, не на нея. Можете да заставяте и един върху друг, не е проблем. Не, човек, да бе. Чакай. Кога тръгваме? Ало, крадец, мини назад, да ти си добър. Да се върни. Джокер, крадец, дайте назад. Добре, аз нещо не разбрах. Аз не разбрах, но айде добре. Не съм казал, че тръгваме. Кой реши, че трябва да се тръгва, не знам. Аз не си спомням да съм казал да съм обявил начало. Ясно, чакам друго да кажа нещо, не каза нищо. Сами си обявиха началото. Кой е с LG? При положение, че съм забранил LG. Монстър, какво стана? What? Behind the plane си минава само зад един. Давай. Един е чекпоинта чит на първо. Какво? Естествено. Не здравяйте нищо, така моля ви се. Умрявам тук. Нека интересна писта. Старта е просто уникален. Ще му прата на Глен да го прави. Ай-ай-ай. Ей, здрасти, Вуд, аз преди тук се обърнах.
Не, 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 аз тук го взех добре, обаче това бордюр му се вдигна на това. Аз супер чил писта и такъв смисъл, караш си за фон. Това не ми е много чил. Това, защо два пъти фронах на той? Колкото неделна разходчица е тази писта. От парка ли? Да. Случай, запиши към. А човек, ако чеднеш там на уния завоя, и минто ще чеде няколко секунди е правил. Кажи на гледа, че е по-малък. Защо? Защото мога да минеш отстрани и тъста, че тази време, що? Дефинирай отстрани. А има такова като тунел, че дето се мушкаш. Е, да, да, да. Но там е доста рисково да минеш. Е, да, ама пъче да се тунел. Горе-долу секунда и половина. Защо го казах? Там не закъсвам. Аз петско ми хвана. Много ли? Петско ми хвана. Много ли? Петско. Да се, без да се разпалваш мъгвате. Как го да стараш, винаги ли това? Нека не знаеш. Защо? Аз знаех, просто забравих. Ай! Къде си куда да има, ако не прави тук? Лудия, какво прави? Лудия изпитва технически проблеми с интернета и живота. Всичко изпитва Лудия. Само не е радост. Феодзера малко ми е ударен в лявата. Феодзера е прекрасен автомобил. Не е най-добрият за тука. Не, но ми е ударен. Това е закона, това е това. Малко не ме слуша. А тук кой е перфектният кондукция? Кой е най-добре на това? Sentinel Classic. Трябваше да го вземе в малко. Или ако бях пуснал в супер клас Osiris, то щеше да има много повече фейлове с Osiris тук, отколкото с... Много трудно се кара това. Не. Те трябва кола, която убира бъмповете достатъчно добре. Джичи, Турбо, Джичи. Тошко 9. Прати поздрави на Васето от мен, моля. Пращам. Мерси. Турбо 9, кой път ще за мен е по-прави? Моля. Кой път ще 9 за мен е по-прави? Точно Тошко 9. Тошко африкански. Най-краще. Ще направя по-малко обиколки на следващите, за да може да приключа на това време. Айде да крадим джипът пак. Е, офстрим, който иска и както иска. Еве, пакето. Не, аз съм до един днеска. Карават, окей. Не, ако сме толкова свършим по-рано. Няма да свършим по-рано със сигурност. Дори ще трябва да намалим броя обиколки. Защото започнахме 15 минути по-късно. Заради полициите и така нататък. На макрипс с какво да направим. Първо, извинявай за старта, който дава. Спокой. Аз така ли не чета му последен? Предпоследен. Масакра окей, Джестер окей, Фелдзер окей. Я, спечелих $400.
Това беше поредният епизод от Turbo Squad. Надявам се, че той ви е харесал. А искате ли скоро да видите нов епизод от тази поредица? Ударете лайк бутона, но внимателно, без да го чупите, защото ще ви трябва и за следващото ми видео. Също така не забравяйте да събскрайбвате, както и да натиснете прословутата камбанка, за да може винаги да сте информирани за действията ми в YouTube. За вас това може да е незначително действие от само една секунда, но за мен това означава целият свят, и ви благодаря за което предварително. Сега можете да изберете и да видите някои от предложените ето тук клипове. А ние ще се видим съвсем скоро. Нали? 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 Нали?